Илия Ленгорски и Румен Галавинов и София Касидова. За при нас нашите икономисти ще коментираме събитията през призмата на икономиката. Това също е важно, нали така? Как се отразяват при нас? След атентатите в Париж с вас, с господин Ленгорски и господин Галавинов, направихме първите прогнози как ще се отрази това на европейската и на световната икономика. Имаме ли вече отразяване от тогава? Пада ли еврото? Намаляват ли инвестициите в Европа? Как се отразява това на икономиката в Европа? Колеги, като говорим за сигурност, вие разбрахте ли какво казаха тези, които бяха преди нас в студиото? Не разбрахме, това май беше целта да не разберем. За съжаление, като цяло картината продължава да бъде много неразбираема и много често повърхностна, когато говорим за неща, които засягат много пряко ежедневието ни. Как засягат ежедневието ни? О, да започнем с мигрантската вълна най-напред. Да започнем с това докъде ние и като икономика, и като общество сме подготвени за новите предизвикателства. Да говорим за това Европа по какъв начин реагира на тия предизвикателства и това, което мене ме плаши, че реагира по същия начин, по който се реагираше на еврокризата и на всички други проблеми през последните години. Тази мантра, че от всяка трудност ние Европа ще излеземе по-силни от преди, за сега не се случва. Ние ставаме все по-фрагментирани. И не само. Напротив, тази криза, която виждаме в момента, тя всъщност задълбочава, усилва съществуващите кризи в Европа. Те не са решени. Това е кризата с нестабилния валутен съюз, който знаем, че се държи тук само на добрата воля. Забелязвам, че еврото пада все повече и повече. Това не е толкова резултат от точно това, което се случва в момента, но по-скоро това, което искам да кажа, че този риск с бежанците, с неразрешения конфликт в Крим, с банковия съюз и с неяснотата как точно ще се направят общите схеми за гарантиране на депозитите, всъщност кризата, която в момента имаме с туризма и тя една постоянна, ги засилва още повече. И става още по-голяма цената. Прогнозите обаче за евро-долар за до година са общо взето да не стане пълен паритет, а да се намираме между 5 и 10% от паритета, което ще значи да се движи между 1,05 и 1,10 примерно долара за 1 евро. Другото обаче, което стана тук, миналата седмица беше обявено, че Германия и Франция общо ще заделят 10 милиарда евро за сигурност. Англия също ще задели допълнително 2 милиарда паунда за сигурност. Това ще се отрази ли на локалните икономики? Това ще бъде ли двигател на развитие? Две неща, нека да кажа, които са различни при тази война от предишните. Имаме голям конфликт в Близкия изток, който продължава да се разраства. И не види, се вижда да приключи. И не само не се вижда да приключи, но се вижда нещо друго, което не се е виждало никога до сега. А именно, че цената на петрола не се влияе по никакъв начин от този конфликт. Даже по някой път цената на петрола отива надолу. Това е немислимо на фона на предишните исторически опити. Представете си какво щеше да бъде положението с цената на петрола, ако нямаше конфликт Близки изток. И другото, което ме притеснява малко повече за у нас, чухме министър-председателя на България, много притеснен и с резон от ситуацията, но като че ли най-много притеснен, че това може да ни уреже средствата по кохезията и фондовете за усвояване да за магистрали и пътища, защото нали, трябва да харчи за друго. Това не е приоритета на Европа в момента. Както каза и Румен преди малко, много повече средства ще бъдат инвестирани в отбранителната индустрия. България е имала традиции в тази отбранителна индустрия. Правителството ни, вместо да се стреми да продаде по-добре профила на нашата отбранителна индустрия, за да може тоест, да частите може да спечалим от това, тази засилена сигурността и отбрана с наши стоки. Открива се пазар, така ли? Да, тази теза, аз поддържам малко по-друга теза тук. Да, това е възможно, но това, което пък аз смятам е, че Европа е безкрайно неподготвена и тази нова криза всъщност си чука на прага при нерешени множество кризи. И тъй като валутния съюз какво е? Това е един режим, в който единствен начин да се решават шокове, като икономиките се преструктурират, като се намалят цените и като се намалят заплатите. Това е политически изключително неприемливо. Тоест, какво ще направи Европа? Това не може да го направи. Отгоре на това обаче те ще почне да харчи публични пари и ще прави разходи за отбрана. Централната банка ще печати повече което, пари. Какъв е което проблем? Не е толкова лошо, между другото, защото разходите за отбрана са преди всичко инвестиции. И така трябва да ги разглеждаме и ние. България има нужда да в индустрия, си купи... В заплати, разбира се, в ремонтни, да, високи технологии, командни центрове. Но, господа, ние тук си говорим да, за нали, какво би искаме, какво би било може да бъде. Нека се върнем към нашия бюджет, който до година ще се гласува. Да, следващата седмица и виждаме, че има само за ремонти, карпежи, прибоядисване, смяна до грама, още 2 милиарда евро. И това, което притеснително, София, ние чухме преди малко, как се караме в цялото ни общество за някакви абсолютно дребнотемия, свързани с ремонта на някаква стара военна
техника, без въобще да правиме нищо, което да ни изкара на ново технологично ниво и да можем да градиме военновъздушни сили, които отговарят на съвременният стандарт и съвременната ни роля. Защото вижте. Но ние ще трябва да ги купуваме това. Пак ще излезе от бюджета тези пари. Ние не произвеждаме самолети. Има нещо странно с тази криза, което всъщност може да кажем, че работи за нас. България е периферна страна, която няма голямо геополитическо, икономическо или друго значение, включително за партньорите ни. С тази криза ние ставаме много по-важни от преди. Ако Турция е буфера на войната, България става буфера на мира и на свободата. И ние трябва да намерим начин да се възползваме от това. В същото време ние виждаме неразумна фискална политика. Не само, че водим неразумна фискална политика, тук съм съгласна, ние водим и дискреционна политика. То е съвсем арбитрарно, променят се цели, влияят се върху тези макроекономически показатели, а не се създават едни правила на играта, ясни, в които икономическите агенти всички имат адаптивно поведение, могат да прогнозират какво ще се случи и ще могат да инвестират, за да всички да имат някакси да се облагодетелстваме или просто да има бизнес и някаква полза от кризата, която дава такава възможност. Ние сме и пасивен участник в НАТО и това трябва да се промени, като го използваме в наша полза, пък да станем малко по-активни. И примерно България геополитически е много удобна за един високотехнологичен команден център тук на НАТО. Също в България тук може да се създадат условия за високотехнологични разработки на военна техника. Казвате, че ще се купува. Да, ще трябва да купиме нови самолети, примерно. Или ще трябва да купиме наземна друга техника. Или ще трябва да купиме някакви други технологии. Но те върват заедно с инженерите, с обучението, с развойния център, с един техпарк, примерно военен техпарк, който ще отвори работни места. Вероятно и с някакви офсетни споразумения, като купим тата шинат пък друго. Върват и с офсетните програми в допълнение на това, което каза Румен и напълно подкрепям. Но забележете, от няколко дни в Европейския парламент, най-напред Ферховстат, лидера на АЛДЕ... Тази седмица в Будапеща на конгреса на АЛДЕ, лидерът на парламентарната група на АЛДЕ открито говори и съвсем последователно за създаване на общо разузнаване на Европейския съюз. Виждаме, че това се подкрепи от депутати от Европейската народна партия, включително български депутати от Европейската народна партия. Ако България имала традиции в разузнаването си и много добри успехи, това е в Близки изток и Северна Африка, какво става с разузнаването последните 20 години? Скандали, караници, някакви такива компроматни, всякакви дребнотеми отново. Неща, с които ние всъщност можем да допринасяме, да подобрим имиджа на страната си и всъщност да си отвориме територии за навлизане в тези нови пазари, след като бъдат намерени някакви по-устойчиви решения. Касидова иска да каже. Да, казвам, че това може да стане. Всичко това е едно такова пожелателно мислене, но ние нямаме стратегия. Ние наистина никога не сме имали стратегия. Какво правим, как се възползваме, кои са ни слабости, кои са ни добрите страни в икономиката, с какви регионални сътрудничества може да се възползваме. И напротив, ние сме и подготвени, това, което казах в началото. Още повече, ние като че ли продължаваме да се задълбаваме криза, която може много скоро дайте да стане в най-лошия вариант. Дайте ми след сваления руски самолет, вече виждаме и първите икономически санкции. Русия забрани отново внос на храни, изгони и турски бизнесмени. Вероятно ще последват и други. Къде е мястото на България тук? Става въпрос за държава, която е на границата, Турция. Можем ли се възползвам забраната за руски туристи за Русия? Имаме ли Мегдан там? Можем ли да говорим за смекчаване на санкциите, да се бори Европа да влезе на този пазар, защото ние ги спазваме? Как трябва да реагира България при тази криза, Турция-Русия? Май се струва, че България трябва много внимателно да следи как реагира Гърция на такива моменти. Защото имаше в миналото подобна ситуация, при която всъщност Гърция спечели. Тя отвори много повече туристическия си пазар за руски туристи и там отидаха повече от тях, отколкото в България. Сега България има тази възможност да отвори повече туристическия си пазар за сметка на Турция. 4 милиона общо не са всички, това са само тези, които излязат от Турция. Ние не можем да поемем текущите в момента. Имаме ли наистина нужда от повече поне турски, 10% от тях можем да поемем. 400 хиляди, защо не? Това е съществено и добро, но то не е стратегическо. Това, което е стратегическо, е свързано с новата реалност в НАТО. Ние имаме дори нова философска дилема в НАТО. А именно, първо, какво става, ако страна членка влезе в гражданска война? И тази страна членка е до нас. И второ, мислите какво ли, става, че има заплаха за гражданска война? Какво става, ако страна членка извика член 5-ти, говорим за Турция в конкретни случаи, при положение, че виждаме всички останали наши партньори в момента са много предпазливи и много неуверени относно конфликта между Русия и Турция. Няма причина да се позове на този член. Не е нападната страна член на НАТО, по-скоро тя нападна друга държава чрез самолет. По-скоро политиката на Ердоган е доста
рискова и е свързана с неговото собствено оставане на власт в Турция. Затова казваме, че България е буфер на свободата, тъй като ние имаме друг тип система на обществено устройство, много различно от това, което има Турция. Турция не е съвместима от гледна точка на обществения си ред с всички останали страни, членки на НАТО. Да, но пък, ако се върнем в България, аз не мисля, че ние винаги сме имали такава политика, може да се възползваме от тези възможности. Защото, първо, ако се опитаме да бъдем прагматични и да успеем да привлечем повече туристи, знаем какви са ни проблемите по всички курорти и как инфраструктурата ни не е способна да поеме целият този потенциал. Да, и няма как по качество ние да се конкурираме с гръцкия туризъм. Така, по отношение на как ние се представим пред Европа и нашите партньори, аз не мисля, че никога ние не сме играли някаква силова политика, т.е. ние слушаме и правим това, което Германия каже. Да, това е нашия премиер, го беше казал. А що се отнася до realpolitik, нали, това в лексиката на Кисинджър, мисля, че ето тук става въпрос за стратегия, но аз, знаеки, виждайки какво правим до сега, не мисля, че отново ще се възползваме. А не съм и такъв стратег да мога да го коментирам. Добре, но това, което пък може да правим е ние да сме страна за реекспорт, примерно. Ако има някакъв проблем относно директна търговия между Русия и Турция, ние може да сме страна, трета страна, за реекспорт и в едната и в другата посока. Защо да не го правим това? Още повече, че България има традиционно много добри търговски връзки с Турция, а с Русия сме от край време добре прияти. Но защото така, Русия наложи санкция на Европейския съюз, включително за хранителни стоки, не знам дали може да продаваме. Нека кажем и това. Ние сме в третата фаза на силен долар след края на бренда на лудския свят. Тя се развива много идентично с фазата на силен долар и евтина енергия от 80-те години. Две неща, от които ние не само, че не се възползваме, ами на практика бягаме. Защо бягаме? Защото цялата ни политика е насочена към увеличаване на разходите в бюджета, пълнене на дупки в нереформирани системи, наливане на повече бетон и чакъл, където може, защото лесно се освояват пари по този начин, но бизнес климата ни се влошава. Как искаме да се възползваме от новите геополитически възможности, когато собствените ни инвеститори и бизнеси бягат от тук, не искат да бъдат виждани на радара на правителството, защото се страхуват от институционален рекет и в същото време чуждестранните инвеститори бягат. Когато има криза, свързана с отбраната, свързана с сигурността, това са моменти, в които започва политика подобна на рейганомиката. Защо рейганомиката беше успешна? Тя беше дефицитна за Съединените щати, но тя разви технологиите на днешния 21 век. Тези технологии не могат да се развият в България, ако хората не започнат да ги правят и бизнесите не дойдат тук да работят. А те не идват, защото бизнес климата ни е лош и защото целият ни бизнес всъщност е да имаш договори с правителството или по някакъв начин да се облагодетелстваш от растящите разходи и дълг. Това е строго наш проблем. Не е виновна Турция или Русия за това. Да, това е вътрешен проблем, който ние нищо не правим по него. Ние просто така ритаме кутийката надолу по пъти и се опитваме да формално да отговаряме на критерии, да изпълняваме условия. Ето го фискалния борд, който, или по-скоро фискалния съвет, който беше създаден. Който беше създаден сега, да. Бих казал, направо по партизански начин бяха избрани тия хора, не политически. Аз не чухме дискусии, не чухме стратегии, не чухме някакви концепции, какво точно ще се прави. А това е орган, който би трябвало именно да се грижи за стабилността и здравето на публичните финанси. Нямате големи очаквания от този фискален съвет? Там има един наш бивш колега, който мисля, че е експерт в тази област и надявам се, нали, те да опитат наистина да се борят за ефективността на държавните разходи. Има една организация, която съществува вече повече от 10 години в България. Ако, нали, си я спомняте, Социално-икономически съвет. Той трябва да играе ролята на тристранката. Там да се срещат работодателите, профсъюзите, синдикатите. Нали, да се обсъждат идеи, които след това да се докладват на правителството и да се взимат решения. И той не работи, този съвет. Ето, той е такъв съвещателен орган към правителството. Който случай, няма никакъв ефект. Няма ефект. Тристранката го прескача и направо отиват да си говорят с, примерно, министър-председател или с ресорните министри. Страхувам се, че и с фискалния съвет може да стане същото. Тоест, като съвещателен такъв консултативен формален орган за формален, да, формален, просто да не му се взимат под внимание. Но Румен, като цяло диалога в обществото ни и в политически елит не работи. Ние го видяхме в това студио преди малко и то по тема, която е свързана с нашата безопасност и сигурност. Фазите на силен долар са свързани с това, че те смукват парите от периферията на икономическо развитие в света и ги вършат обратно в Съединените щати. Това става и в момента. Ние сме в тази периферия. И ако не искаме да останем без чуждестранни инвестиции, както диалогът
в областта и направенето на политики, но също така и в контакта с частния сектор трябва да се нормализира и да отиде не само към освояване, ами кои са нишите на конкурентно предимство, което ние имаме. И ние сме ги имали в миналото. Това е и в отбранителния сектор, и то по отношение на високотехнологични производства. Които ги загубихме. Не малко такива. Аз познавам такива хора, които вече се преместиха в Бостън и в Съединените щати и са водещи и в роботика, и в други специализирани производства нишови, които те първо ще се развиват, защото разходите за отбрана през следващите, може би, десетилетия и в Европа, и в света ще растат. Да, но за да се развива такъв тип индустрии и по-скоро да се надгражда такава индустрия и да се прави такива инвестиции, трябва ясно работеща правоохранителна система, трябва да се зачитат правата на собственост и държавни и частни. Нещо, което ежедневно ние се сблъскваме. Не виждам големи перспективи да чертаете в тази политическа ситуация. Каквито и да са кризите, май не печели много ние, макар че казват при криза. Не, даже напротив, България, ако не е проактивна, ние да инвестираме в сигурност, а да чакаме Европа да инвестира нещо. Да ни гарантира в сигурност, по-скоро обратното. България може от засилване на сигурността да пострада като производителност и като конкурентна способност на икономиката, ако чака. И обратното, България може да спечели, ако е проактивно, но затова трябва да има, да, наистина някакво разбиране, че България може да бъде един чудесен център тук, регионален, нали, на високи военни технологии. И производство в системата на отбраната. Даже не говорим за кризи. Оръжейна индустрия, която да е сериозна. От 2000-та, и каква сме имали? От 2000-та година насам, на нас непрекъснато ни излизат хубави геополитически карти, ние ги проиграваме, защото не знаем как да ги играем. А защо не знаем как да ги играем? Защото работим под девиза освояване, освояване, присвояване. Това, което е лесно и бързо и свързано с един шуробаджанашки сектор, един връзкапски капитализъм, който се е навъртял около правителството, независимо от кои партии е формирано то, и разчита на практика не на конкуренция, на това какво ще получи чрез лесни правителствени разходи. Последни изречения от Гълбинов, от Касирова. Да, това, което искам да кажа, че в тази обстановка, която е рискова, нали, ние констатирахме, че тези рискове се засилват и дори техния ефект може би да се мултиплицира предвид запахата от тероризъм, която е така глобална и неясна. Единственият, може би, светъл лъч, който ще даде някаква яснота, посока и котва, е присъединяването към еврозоната. Да се надяваме, че след 10 години тя все още ще съществува. Това вече е друга тема. Друга тема, но това е рамката, която ще даде една сигурност за бизнеса и инвестициите. Мисля, че трябва да сме се получили от това, че не успяхме да станем енергиен център на Балканите. И 7 години след като имахме проблеми с надяването с газ, сега имаме пак. Тогава беше започване на конфликта в Украина, сега други неща. Ами поне сега да се опитаме да станеме технологичен военен център на Балканите. Не е ли дългосрочна перспектива? Много инвестиции, сериозна работа. Може ли да стане толкова бързо това? Всяка стратегия е дългосрочна. Ние нямаме стратегия, защото мислиме и действаме краткосрочно. Добре, с това да завършим. Си позволя да ви поканим отново следващия път да коментираме тези теми. След малко тук ще бъдат Георги Хризанов от Институт за политика и Мария Доценберия Пиргова от Софийския университет. С тях ще поговорим също за големите скандали на седмицата.